Ремонтни дейности ще бъдат извършени на отсечките Девене Три кладенци, Девене Чирен и Мраморен голямо пещене. Предвидено е там да бъде фрезована старата асфалтова настилка. Повърхностните пукнатини ще бъдат запълнени, а единичните дупки изрязани и запълнени също. Предвидено е машинно преасфалтиране на по-големи участъци. Канавките ще бъдат почистени от наноси и растителност, а пътните банкети заздравени с фракции от фрезован материал. За всички предвидени дейности по капиталовата програма на община Враца са заложени 245 000 лева. От местната администрация вече са обявили обществена поръчка за избор на фирма, изпълнител на ремонтите. Кандидатите трябва да отговарят на няколко конкретни условия, за да бъдат включени в подбора. Едно от тях е през последните 5 години да са изпълнявали подобни обекти и да приложат удостоверение за добро изпълнение. Те трябва да разполагат с необходимата техника за извършване на заложените ремонти и работни екипи за изпълнението. Подборът ще бъде направен на база най-ниска предложена цена. Крайният срок за подаване на офертите е 19 април. Документите на кандидатите ще бъдат отворени ден по-късно в заседателната зала на община Враца.